И дами и господа, здравейте, аз съм Верно 91 и попаднах на ето този сайт, който се нарича Tremor Games. Уу, може би сте го чували от други хора, мисля, че Наруто Хината е правил клип на него и Морто е правил клип за този сайт и така нататък, така нататък. И да, аз честно казано имам 23 точки и още не игра. И на мен няма да ми трябва май да игра. Всъщност не ми се занимава, честно казано, но идеята тук е просто цъкате разни игрички. Може да съберете, за да играте, примерно, речем, влезете тука. Аз не мога да сгубя правилно изречението, но всичко е хубаво, когато не е сгубено добре. Ето тук сега имате, трябва да изпълните някакви achievement в тази игра, зарежда ви, играете и така нататък. И така. И като ви, ето сега, примерно, чайте сами заради тази глупост. Чайте, намалим тия глупости, ги махна. Натискам play, примерно първо ниво. Да. И нямам никакви идея. И ето взех изи нещо си, като събера, мисля, че всички тия ми дават точка, не съм сигурен, не знам, нямам никаква идея, честно казвам. И не ме интересува. Имате други. Имате други начини да взимате точки от сайта, които честно казвам не съм ги разучил. И ще ви стана на вас да си ги разучавате. Мисля, че беше нещо, къде беше. Watch videos, мисля, че може да се гледат видеота. Също. Гледате някакви видеота, ева и да, пено 5 точки и така нататък. И сега ще чуете как да вземете, нали, награди, ако. Нали, това не е точно като наградките, защото в смисъл не трябва да ти цъкат хора. Ми можеш реално ти сам да си вземеш точките. Цъкате на Tremor Rewards и тук са всичките айтеми, които ги има, които ги продават и ето пише колко е примерно. Ето това е 75 точки, това е 95 точки. Вижте, има някакви неща и игри, които са по ужасно малко точки. Което е супер, смисъл ви му играете за някакви там 5-10 минути да си вземете някаква игра, което е супер, нали? Ето примерно, GTA San Andreas е 2000, нормално, нали? Но има и други, ето има дори айтеми за Team Fortress 2. Киловете са по колко? По 2250 са робокрейтовете, а мен кост саплайвете са 1895. И хубавото е, че и двете върват горе-долу на една цена, мисля, че всъщност не е не това. Ето този и този. И а не съм сигурен, обаче имаше един ки, който струваше 2250 и вървеше на същата цена с тази, която е 1895. Става про за маркета, ако ще ги продават. Има реф, продават и разни други айтеми, което е супер, нали? Тук са игрите. Ето ги има Ace of Spades, има. Абе, доста игри има, които можете да вземете и това е супер. Защото реално вие ги взимате без да дават пари за нищо. Така че тези от вас, които искат, нали, да не дават пари, да не занимават техните си с дебитни карти и така нататък, да могат просто тук да се регистрират и да вземат Assassin's Creed или каквото искат, нали? Е, верно, ще ви отнеме доста време да вземете игра, която е, например, 11 000 точки, но пак можете да вземете нещо, с което, нали, по-малко, така. При някоя игра от сорта на Info, е, примерно, Весел, каквото и да е това, Aquanox, е, виждате ли? Painkiller, Overdose, е, 195 точки. Буквално вие за максимум 1-2 часа може да ги съберете тия точки, поне така мисля, не съм сигурен, защото знам, че има някакви други начини да вземете точки, тук ги пише. Еми да, мисля, че е това клипчето, дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, можете официално да ми цункате до парата. Айде, чао!